Здравейте! В това видео ще ви покажа как да рутнете вашата китайска джобна конзола с Android Tlex Ulike и така да оправите проблема с повтарящите се хардуерни бутони, като ги пренапишете. За root ще използваме KingRoot. Напишете kingoapp.com в браузъра си и инсталирайте програмата за Windows. След като я инсталирате, пуснете програмата като администратор. На конзолата включете USB Debugging от Settings Developer Options. Свържете конзолата с кабела и за компютър. След малко ще се появи диалогов прозорец с две опции, изберете Root Again и изчакайте докато процеса приключи. Ако всичко е както трябва, ще видите иконка Super User в менюто с програми. Изтеглете AppToIt Market от линка в описанието, прехвърлете APK файла на конзолата и го инсталирайте. Оттам намерете Explore и го инсталирайте. Сега сме готови да пренапишем повторяемите бутони. Отворете Explore, разрешете му root достъп с Super User, натиснете конфигурация от лентата в средата и изберете на root access Super User плюс Mount Writable. Така ще можете да копирате и поставите в системните папки. Отдел root отворете System User Key Layout и копирайте rk29keypad.kl във вашата SD карта. Прехвърлете файла на компютър и както виждате някои функции на бутоните се повтарят. Затова напишете нови бутони и прехвърлете обратно файла на конзолата първо в картата, а след това с Explore в System User Key Layout. Тъй като вградените емулатори не четат ромове от SD картата, можете да ги изтриете и да си сложите такива инсталирани от AppToIt. Аз ползвам Android Jams за Sega, Jones за Nintendo и Arcade X-Play за CPS. Особеното в настройките на Arcade X-Play е, че трябва да махнете Enable Configuration Auto Detect в Input Options. Така ще можете да си конфигурирате бутоните нормално. За да можете да сейвате и лоудвате игри, изберете меню Toggle в Bug Behavior. Емулатора има и други опции, като например цял екран в менюто Video Options Aspect Ratio.